Здравейте, скъпи приятели! Поздрави от пистата Монца, от прочутият овал, на който някога през 50-те години се състезаваха пилотите от Формула 1. Днес това вече не е част от същинската писта, но все пак носи атмосферата, носи спомена за едни от най-великите състезания. Но без да се връщаме назад в историята, направо към вашите въпроси тази седмица, започвам с въпросите на Марин Велев, който е направил много интересен анализ за това каква би трябвало да е скоростта на автомобилите именно на Монца през следващата година, тогава когато мощността на двигателите ще бъде намалена от сегашните нива 780-790 конски сили на 600-650 конски сили. Към мощността, която има в момента в автомобилите на Формула 1, се добавят още 80 конски сили от Керса, докато до година с всички съпътстващи работата на двигателя системи ще се добавят към тези 600-650 конски сили, още 180 конски сили. Така че Марин Велев прави анализа, че би трябвало на Монца след излизането от параболика на старт финалната права скоростта от нива 340 км в час, каквито са в момента, да слезе на 320. Пита дали това наистина ще се случи, какви са очакванията. Още повече, че наистина в момента всички в падока говорят вече и за 2014 година, плюс, разбира се, развоя на събитията от настоящия сезон. Онова, което смятам, че не е анализирано в една подобна схема за очаквания на скоростта през следващата година, е промяната в аеродинамиката. Аеродинамиката до година ще има по-ниски нива на сцепление, което означава, че на Монца скоростта, максималната скорост би могла със сигурност да не е много различна от тази, която има в момента. Аз пак се връщам към това интервю, което направих точно преди една година тази писта с шефа на Рено, който ми каза, че автомобилите през 2014 година биха могли дори да са по-бързи от тези, които наблюдаваме в настоящия световен шампионат. Имам няколко оговорки за този уикенд. Едната е с Джеймс Ки, техническия директор на Торо Росо. И отново смятам да поставя този въпрос пред тях, така че ще бъде интересен и техния отговор. Какви са базовите данни в момента? Какво ще се случи до година? Наистина ли колите ще имат малко по-ниска скорост или не? По-ниско сцепление да, ще има много по-голямо значение работата на двигателите, на съпътстващите системи и така нататък. Друг въпрос е свързан с настройките на автомобилите от Формула 1. Как точно се правят те? Какво се променя? Мисля, че това е въпрос, на който по-скоро трябва да отговорим в списанието. Само с няколко изречения ще кажа, че в съвременната Формула 1 вече настройките се извършват изключително бързо, като се подменят целите агрегати, целите системи. Вече никой не настройва, например, твърдостта на окачването чрез така традиционния начин на стягане на амортисьорите с тези прословути винтове от преди години. Просто се сменя целият амортисьор, сменят се цялата торсионна штанга, автомобил излиза отново на пистата. Цялата телеметрия в него дава веднага, практически още по време на самото движение, дава резултати за това какво се случва и какво се променя в него по време на работата му с новите настройки. По същия начин се изпробват и различните режими на работа на двигателя. Сменят се директно блоковете за управление и по този начин всичко се променя изключително бързо. Има и страшно много други детайли, които се променят. Вече не се подреждат отново скоростните кутии зъбна двойка по зъбна двойка. Всичко буквално предварително е ясно. Още повече, че със съвременните симулатори нещата са на изключително високо ниво. Но пак казвам, ще разкажем за това подробно в списанието. Следващите въпроси са на Радостин Георгиев, който пита дали през 2014 година ще има разместване на пластовете. Ще може ли да изостане отбора на Red Bull драстично спрямо Lotus, примерно? И кога най-после ще гледаме отново Ferrari, McLaren, Williams в съвместна битка помежду им с изравнени сили, с така, възможности за спечелване на всяко едно състезание. Обикновено тогава, когато правилата се променят драматично, така както това ще се случи през следващия сезон, има исторически погледнато
два типа ситуации. При първият тип ситуация става изравняване на силите. В сезони, които са следвали рязката промяна на правилата, има възможност практически всеки отбор да спечели състезание и ако това е ситуацията до година, ще бъде безкрайно интересно, но има и друг тип ситуации, при които един отбор взима превъзходство пред останалите, използвайки дадено техническо решение или двигател, с който другите не разполагат. Никой според мен в момента във Формула 1 не знае какво точно ще се случи през следващата година във Формула 1. Вероятно, инженерите на Ферари, на Мерцедес и на Рено имат някаква информация от това, върху което работят в момента по развитието на турбодвигателите за до година. Но те не знаят какво има при съперниците им. Тъй, че няма как да бъде картината пълна в момента. Още повече, че тези двигатели и цялата периферия около тях трябва да бъдат интегрирани в автомобилите. И как тази интеграция ще се получи, никой не знае. Безкрайно, безкрайно интересна тема. Сега, тъй като идвам от една последна среща с Кристиан Хорнер, на която той коментира и 2014 година в перспективата на ангажирането на Даниел Рикиардо за съотборник на Себастиан Фетел. Изключително интересна ситуация. Много остри въпроси бяха зададени днес на Кристиан Хорнер. Защо? При положение, че опитността на пилотите до година, при положение, че автомобилите ще се променят така драматично, ще отключва значение, тима предпочита да вземе един по-неопитен състезател, вместо да заложи на състезател с по-голям опит. Той отговори, че решението за Даниел Рикиардо е с средна и дългосрочна перспектива. Отбора не гледа само за следващата година и следващите две години, гледа години напред. Не отговори колко дълъг обаче е договора на Даниел Рикиардо, като каза, че е над една и под 10 години, много точно определенията. Или иначе обаче факта, че отбора на Red Bull ангажира Даниел Рикиардо, той обоснова с бързината на Рикиардо, с отличната му работа в симулатора, познаването на екипа и така нататък. И така нататък мисля, че много голяма част от тези неща вие вече сте прочели или знаете. Но темата за представянето през 2014 година и неяснотата за това какво ще се случи през нея отново беше засегната и той съвсем откровенно каза, да, той ще бъде изправен пред огромно предизвикателство да кара една съвършено нова кола. Но пред същото предизвикателство ще бъдат изправени и други, много по-опитни пилоти. По някой път стила на каране, работата на пилота с автомобила не съвпада напълно с промените, които се правят в него. И не се получават такива добри резултати, каквито един пилот е имал до този момент. Следващия момент, друг пилот просто се чувства много по-комфортно в променените характеристики на колата и нещата се променят. Само си спомнете ситуацията Марк Уебър, Себастиан Фетел в Red Bull през 2010 година, първата част на 2010 година. След това с промяната на автомобила, с обдухването на дифузиора, нещата се промениха. Още един въпрос, свързан с това, коя в крайна сметка колата, която в историята ме е впечатлила най-много. Lotus 88, 89, McLaren MP44, Williams FW14, Ferrari F2002. Честно казано, всяка една от тези коли ме е впечатлила по невероятен начин. Защото това са коли, които са донесли промяна във Формула 1. Вероятно, най-драматичната, най-значителната промяна, която е нанесъл някои от тези автомобили във Формула 1, е това, което направи Колин Чапман през 77-78 година с лотосите 7879, които буквално промениха цялата Формула 1 за много години напред, защото те въведоха ефекта на прилепяне, нещо, което до ден днешен Адриан Ньюи използва. Формула 1 започна да използва ефекта на притискане на колата към пистата като цяло. И много по-важна бе ролята на крилата, на пода, на всичко останало. Мисля, че сме говорили, писали за това. Всички други коли, Ferrari F2002 беше един шедьовър. McLaren MP44 също, друг шедьовър, но те нямат чак такава драматична роля в промените, които настъпиха в Формула 1. Един въпрос за парите. Какво е разпределението на парите във Формула 1 в момента и
Защо има толкова, нали, сериозно, сериозна разлика в сумите, които получават най-големите и най-малките отбори? Една информация от мой приятел Дитер Ренкен, нашия приятел, който години наред работеше за нас, показва през последните дни, че действително има много голяма разлика в сумите, които получават като процент от приходите на Формула 1 отборите в момента. Red Bull като шампиони получават 70 милиона паунда годишно. Ferrari получават 80 милиона, защото към класирането си на второ място в шампионата трябва да добавим онези пари, които те получават заради своята история. Двата отбора са следвани от McLaren, които получават 60 милиона. След това са Lotus с 45 милиона паунда годишно. Mercedes с 40 милиона. В същото време Force India получава 35 милиона от FOM, приблизително 32 милиона получават Williams и така нататък. Много голяма разлика има. И, примерно, Марусия, най-скромният отбор в формулата, Марусия получава само 6 милиона. Точно срещу тази голяма разлика се борят малките екипи в формулата. И най-интересното е, че в NBA, например, нещата са обърнати точно от другата страна. Най-малкият отбор взима примерно рано младите играчи, които идват от колежите. Във формулата Бърни обаче казва, този, който се представя най-добре, трябва да вземе най-много пари. Ние не можем да стимулираме някой да се представя по-слабо, за да вземе повече пари. Това разпределение е много спорно, но е факт и е много интересно. Мисля, че и на него ще обърнем специално внимание в списанието ни в най-скоро време. Мисля, че с това можем да приключим тази част от отговора на вашите въпроси. Yeah.